трябва така да върви в живота, трябва да ви приветства и трябва да ви благодари. Затова нека адмирациите да бъдат за всички вас. Благодаря ви! Остава вече половина, така че моля всички, които са страни да се насочат зад арката. След малко ще дадем карта. Айде! С моите апаратовски способности смятай, че нищо не е. Айде да... Реално е. Предни години се бжега. Старта беше преди 10 на минутки, сега тук излизаме вече от Трявна. 18 юли, 188 години от рождението на Васил Левски. Хубава дата. Да видим как ще мине нощта и утре деня. Тук малко над Трявна ясно се забелязва как гората от Бял Бор започва да изчезва, поради това, че дървесният вид не е в естествения си реално разпространение тук. Лека по лека се заменя от бук, дъб и други широколистни. Километра от началото. На половината сме между Трявна и Боженци. И сега е добре, хладно време.
Аз годишното издание на Трявна е една седмица по-късно спрямо миналата и се усеща, че залеза е малко по-рано. Днеска на 18 юли, а миналата година старта беше на 12 юли. Очакваме и изгрева да е малко по-късно от миналата година. След малко следва пункт Боженци. Температурата е 19 градуса. Много приятно. Но тук си говорим, че около Шипка билото най-вероятно под 10 градуса се очаква. Затова и ветровката е задължителен елемент от екипировката. – 9:21 минути е часа, 18 юли. Влезнахме в Боженци. На пункта ще се яде. 10,90. Давай! Дай! Ау! Ау! Дай! Mats, ja. Ja. Ja, Mats. Ja. Втори пункт. Сечен камък. 10:30 часа. 10,90. Си. Село Ябълка, трети пункт, 36 км. Пет часа от старта, 1 часа през нощта. Часа 11:10, 24 км, на 11 км от пункт Ябълка. За сега всичко е нормално. До пункта сме постоянно по този път, след което започва подхода към Етера и оттам Шипка. Дванадесет без 5. Тук минаваме през едно място, където бурята вчера е посвалила тук сухи клони, дървета са изпадали. Доста е мокро на места, но нека, хубаво е.
всъщност и един показател, по който можем да съдим за добра влажност на почвата, е наличието на папрат. Мъжка и женска папрат. Тук имаше по-назад на 200 метра на едно място. И ето, влажно си е. Там, където е влажно, расте и папрат. Лека нощ от мене. 12 часа и 3 минути е. Аз съм на 29 км. Тук един шубрак. Сериозен. Продължавам лека по лека. Има доста изпадали клони. Сухи. Щупени от бурята. Вчера е имал тук през нощта валяло яко. Един часа и 10 минутки. Село Ябълка. От тук почва опълченците на Шипка. 37 км съм. Шипка е на 49. Часа е 1:58. В етъра съм вече. Малко по-напред започва качването към Шипка. Turn left. In 100 meters, turn sharply left. 1 часа и 59 минути в етъра. След малко започва и голямото качване към Шипка. Approaching sharp left. Айде! Ето тук мъжка орлова папрат. Пак на влажно място. Открито. Голям късмет. Изгубих телефона. Ама се върнах назад и го намерих. Тая папрат за малко тук да ми изяде главата. Добре, за сега. Шипка 4 без 10. Много добре. По-добре съм от миналата година с 1 час. 10,90. Мерси. Дай тук пълним вода, някакви неща. Пълним вода. Вода. Аз сега съм на Шипка. 4 часа и 1 минута.
Малко поседнах. Една шепа салам, удрям, краставица, сол и нагоре по стълбите към Шипка. Айде! Да, тук е било 15. Горе ли сме, момчета? Тук има един надпис, 147 години. Свободна България. На Шипка сме. 4:15. То мисля, че е горе. Не, къде е маркировката, виж. Нагоре сме. Айде отгоре, станат по-хубави. Turn right. In 70 meters, turn left. Маля, толкова. 18 градуса показва температурата. Сега духна тук. Най-накрая вятър. Духна ветрец. Пет и 40. Катерим се към Бузлуджа. Посрещаме изгрева. Много яко, прохладно време. Давай, жени! Ау! Ай! Meters, making a turn. Седем часа без 6 минутки. Вече съм по трасето на 42-ката. Около 2 км, малко под 2 км преди хижа Българка се натъкваме на уникалната Смърчова гора. Само може да забележим колко добре са самоокастрени стъблата. Не са толкова едри,
като в високата част на Родопите, но стабилно. Много добра дървесина има смърча. Обаче лошото е, че тук не се сече достатъчно и гората трудно се възобновява. Няма подръст отдолу. Папрат тук там има. Тази папрат пустата. Тук вече и габър, има и бук. Дърва от бук, от смърч. Горските са ги начертали, за да не се крадат. Наближавам хижа българка, пункта. Седем и 42 е часа. Гара Кръстец. Километъра е 78. Станчов хан. 83 километър. Часа е 9:17. Айде, не остана. Дай! Браво! Давай! Надолу, да, тук е пункта, дето са с зелените. Айде, разцех. И после какво трябва да се връщаме ли? После се връщаме по този път долния. Асфалта. Отбивката след Станчов кан към предпоследното изкачване е тук. Поне на сянка в началото. Дългия асфалт в Плачковци, който направо няма край. Къде отиде този пункт? Постоянно се отдалечава, имам чувство. Ето така изглежда мъката при качването на последния баир Станчов. Всъщност Плачковци. Над Плачковци.
Събирам се ходом. На Плачковци свършиха силите вече. 6 км ходен. Пак добре, че бяха 6. Оп, да. Мерси, мерси. Човека ме опъти. Даже щях да объркам. Давай, Несторе, давай! Браво! Или банан. Искам. Вземете си там. От нашата щанги има. За безплатно. Браво, мече. Браво. Прави се. Как си? Ти ще се оправи някой ден, ама. Прави се. Ча да седнем малко. Браво, мърсина! Браво. Браво, как бе? Малко му става. Тук от Плачковци много зле. Да, и се стана накрая. Гледам другите седях. Опа, Сядай някъде. Ай там ще седна на всяка. Не, според там е по-силно. Да. Не може ли най-сто нужда? Не, всичко е наред. Добре. Да. На Плачковци, като излеза нагоре на припека,